Старт! Здравейте на всички! Това е първия влог от, надявам се, серия от такива, които ще ви покажа на нашия канал People Pro, за който може да се сабскрайбните ето тук. За тези вас, които не знаят за какво става въпрос, ние сме контент маркетинг агенция и вярваме в качественото съдържание. Аз вярвам в това да си дрънкам пред камера. Ако това не ви харесва, може да кликнете и да се тръгнете. Ако искате да разберете повече за света на контент маркетинга, за това какво е да си предприемач в България, за това какво е да работиш в коворкинг пространство и въобще разни други премежди от това да си имаш собствен бизнес в България, това е канала за вас. А това съм аз съм Теди, аз съм управител на компанията и в този седмичен влог ще си говорим за всякакви неща, както от бизнеса, така и от личния живот, от моя личен опит като предприемач. Тая дума хич не я харесвам. Понякога може да е скучно, понякога може да е интересно, понякога може да е смешно, тъжно. Добре, ще гледам да не рева пред камера. Но разбрахте какво да ви. Темата, за която ще си говорим днес. Спри да ми продаваш. Не мога да повярвам, че сме 2017 година, а аз трябва да продължавам да казвам, че не искам да ми се продава. Осъзнавате ли, че на ежедневна база ни бомбардират повече от 400 различни рекламни съобщения? И като казвам рекламни съобщения, имам предвид: ходите си по улицата, билборд, реклама, в метрото сте, реклама, слушате Spotify, реклама, пускате си телевизора, реклама, отваряте Facebook, реклама. Това е причината, поради която решихме да създадем компанията, в която сме, а именно защото ни писна да ни се продава. Ние не сме роботи в крайна сметка. 2017 година ние сме хора. Няма B2B, няма B2C, няма B2G или каквито още други маркетингови термини искате да използвате. Има хора за хора. Независимо дали е онлайн или офлайн. Аз не искам да ми продаваш, не искам да ми казваш колко е невероятен продуктът и как трябва да ти го купя, защото знаете ли каква е истината? На никой не му пука. Това, което хората искат, е качествено съдържание, да бъдат информирани, да бъдат ангажирани, да повярват в историята ви, защото сме станали все по-капризни от това какво допускаме до сърцата си. И да, много брандове могат да бъдат в сърцата ни, обаче ако знаят как да го правят правилно. Ще ви дам един пример за начин, по който на мен ми се опита да ми се продаде, и то вчера. Аз се озовавам в този изключително лъскав офис на една страхотна фирма в София, която има ужасно много награди за различни видове архитектурни проекти. И аз си казвам: супер, аз съм на правилното място и съм при специалисти. Тук виж, има нещо за мен. И после какво става? Влиза търговския директор, който просто ме поглежда, защото аз така си ходя с дънкените якенца, с късни ръкавчета, не ми пука дали имам среща с клиенти или не, това съм аз. Това съм си аз. И какво става? Поглеждаме въпросния търговски директор и веднага преценява точно как ще ми продаде инвестицията си. Интересното обаче е, че в целия сценарий той нито веднъж не ме пита коя съм, с какво се занимавам, кои са районите, които ме интересуват, що за човек съм и какво търся. Не, той директно каза: имаме това и това предложение, това ти трябва. И аз се замислих, ако процедирахме по същия начин с нашите клиенти, какво ще да стане? Влиза си един клиент, и аз го преценявам горе-долу и директно му плюя някакъв пакет или предложение в лицето. Това е безумно, мислите ли? Обаче факт е, че въпросната компания 20-25 години на пазара, много държаха да ми кажат какви награди имат за конкретните неща. Супер! Само че мен не ме интересуват наградите ви. Мен ме интересува дали разбирате мен и моята нужда. И дали аз ще препозная своята нужда в вашия бранд и вашата компания. Не е толкова сложно. Само че се оказва, че не всички брандове го разбират. Толкова просто. Спри да ми продаваш, започни да ми даваш стойност. Тогава, само тогава, аз ще искам да се ангажирам с твоя бранд. Дали ще е онлайн, дали ще е офлайн, кой му пука? Това са само канали. Важното е какво казваш и дали това нещо, което казваш, резонира с това, което аз вярвам. Дали разбираш мен, дали говориш на моя език, остави ме аз да преценя. В крайна сметка сме хора. Не сме консуматори, не сме клиенти. Хора сме. И докато вие не се научите да ни говорите като хора, вие просто ще продавате. И това може би е ефективно и работи за някои брандове. Аз ви гарантирам, че за мен като
консуматор, това отдавна не работи. И факт е, че все повече брандове идват при нас точно по тази причина, което може само да правят. Не е толкова сложно. Знаете ли, много ми е любопитно. Споделете ми в коментарите, кои са най-тъпите начини, по които някой се опитва да ви продава скоро. Помните ли? Със сигурност сте били заливани в онлайн пространството с различни видове реклама, купи. Или пък сте попадали на някоя и друга реклама с, как беше това, с дините по балкона и всякакви такива български рекламни бисери. Откровено ми е много любопитно. Споделете в коментарите, ще ми е много интересно. Това съм аз. Ако ви допадам, ако искате да виждате още, кликнете subscribe бутончето ето там. А пък ако искате да разберете повече за това, кои сме ние, чао от мен за сега и до нови срещи!